Без да one, two. Ти беше носа. Ако беше тук, я го извадиш, я не. Виж, да преди да се саботираш, ще извадиш. И тази година. Просто няма да... Виж тук. Не е до тук. Просто още. Без да се променя, без да напанеш. Просто е. Не е да цапане. Не бързай. Карай я. Такова е. Не си разсмеса такова е. Пусти се спокойно. Спокойно. Не, няма. Идем. Спокойно ще виждам. Какво стана да снима? Ама няма смисъл да се... Ти се пускаш. Тя пускаш като подилни завадени. Тя я до мен, а не до мен. Просто си я пусти си я. Ти си я пускаш. Ти си пише. Просто трябва да... Тя си е тази да си я го умериш. Трябва да го... Си я пускаш. Без за това. Да мога да...